Чачо, Барбадан. Дружни, мили и щастливи. Барбарири, Барбалена, Барбарела, Барбадей. Те добри са и помагат на всеки по света. В различни форми преминават и могат куп неща. Семейството на барбароните. Барбароните. Мисия преместване. Не, Улита, не прави така! Хайде, да продължим с разходката. Впечатляващо! Какво е това? Това е древен паметник. На 5000 години е. Много е впечатляващ, защото тогава е имало инструменти само от камък и не са познавали други. Как пещерните хора са го направили без машини или камиони? Тези камъни са много, много големи. Щом пещерните хора са се справили, значи и аз ще мога. Усещам как се движи. Не са го правили така. Сигурно са използвали някаква магия. Камъни, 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 издигнете се нагоре. Камъни, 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 издигнете се нагоре. Може пещерните хора да са били великани. Не, това е истината. Аз го четох някъде. Може би извънземните са го направили. Камъните показват мястото на летящите чинии. Има логика, нали? Дори съвсем обикновен човек може да направи такъв монумент, ако има време. С материалите, с които са разполагали. Трябва само много добре да познава техниката. Техниката! Кажи ни, мамо, кажи ни как са се преместили големите камъни. Тези големи камъни се наричат мегалити. Готови ли сте за практика? Може да опитаме да занесем един в градината. Какво мислите? Наистина ли? Няма да е лесно. Няма да открием мегалити тук. Камъните са твърде малки. Ще трябва да отчупим от скалата. Скулптурирането на такава малка планина ще отнеме вечност. Това е невъзможно. Точно обратното. Не е трудно и това е най-лесната част.
Какво ще правим сега? Татко ще ни качи на върха, за да се спуснем надолу! Не, съжалявам, дечица. Може би някой друг път. Ще избутам този мегалит по пътя чак до нашия дом. Още ли сте сигурни, че един човек може сам да премести такъв голям камък? Трябва да променим техниката, да го търкаляме. Опасявам се, че не е достатъчно кръгъл, за да го търкаляме. Или пък квадратен. Да сложим мегалита върху релсите. Изглеждат странно. Но как ще го вдигнем? Да, татко е много силен и дори той не може да го издърпа, така че... Гледайте сега, дечица. Аз ще ви изненадам. Дайте ми подходящ инструмент и ще преместя света. А сега да го търкаляме. Реката ни блокира пътя. Опасявам се, че този път трябва да се откажем. Не се тревожи, Барбалена. Реката ще ни помогне. Сега ще се движи много по-бързо. Да! Всички на борда. Защо са ни всички тези дървета? Това е изненада. Трябва да го вдигнем, за да го търкаляме. Пещерните хора са били много креативни. Време е за големия момент. Хайде сега да спуснем мегалита в тази дупка. Какво бедствие! Не се изправи! Спокойно, това е част от плана.
Успяхме!